Какво представлява нощното ужасяване? Нощното ужасяване най-често се среща при деца между 5-6 годишна възраст, т.е. при децата в предучилищна възраст. И се изразява в това, че детето сяда в леглото си, то е потно и крещи от страх. Нощното ужасяване се случва, когато детето е в най-дълбоката част на съня и обикновено се случва вечер. Нищо, което правите или което предприемете, не може да спре този изключително силен изблик на страх при детето. Защото детето не е будно. То, отново повтарям, е в най-дълбоката част на съня си. Изчакайте спокойно нощното ужасяване да премине, прегърнете го, отново го завийте и го оставете да спи. Нощното ужасяване е по-ужасно за вас, защото вие виждате състоянието на детето. На следващата сутрин детето ви няма да помни нищо.